Здравейте, дойде време да започнем и тази седмица с влога. Днес е вторник и реших да започна от днес. В почивните дни не сме правили почти нищо така по-интересно. Разходихме се малко. По-интересното е, че си купих ето този плетен комплект от Ойшо. Ето, може да го видите колко му е финна плетката. Аз лично съм много доволна, много е мекичък. Също си взех ето това бюстие, което е с подплънка. От лампата малко не се вижда, но е изключително удобно. Аз съм много доволна. Видях го от Ивомило в нейно стори. За съжаление нямаше светъл цвят и затова си взех по... черно си взех, горе през рамките си така, безшевно е. Хубавото, че е с лека подплънка, така че може да се носи в ежедневието и ще ви е удобно. Ето сега, примерно, днеска на мен ще ми е супер лекичко и комфортно. Сега ще ви наклоня, ето така, малко по-надолу, за да ви покажа и долнището на комплекта. Отдолу крачолите са леко стеснени, както на ръцете. И има си джобове, горе е с връзки, както виждате. Аз съм го стегнала отгоре. Имаме връзки и на качулката. Като цяло, цената на комплекта, горнището беше по-скъпо от долнището. Мисля, че долнището беше около 60, няколко към 70, а горнището беше горе-долу 80, а сутиена беше 50 и нещо. Вече съм в салона, минахме и през Еконт, и през Лекси. Днес мисля да хапам от тези сандвичи триъгълните, които аз се взимам. Георги ми взе, изядох половината от единия, защото беше развален. Доста добро начало. Ето тук ми е пратката и по-късно днес ще отворим да видим какво е пристигнало. Трябваше да спра, понеже телефонът ми звънна. Да, по-късно днес, както казах, ще отворим и ще видим каква е пратката. Мисля, че е козметика, но не съм много сигурна. Утре би трябвало да пристигне при мен един много як пуловер от Aura Collection. И нямам търпение да го видя, защото точно този модел пуловери аз лично много харесвам. Така, тя пусна нова колекция и то е такъв като с късано, сифе, отново. Явно тази година ми върви на сиво повечко. И съвсем скоро, утре всъщност ще качвам сторита за преди черния петък. Ще има промокод от мен към вас, който да ви допълни до отстъпката, която About You ви дава. А съвсем скоро, горе-долу седмица по-късно, мисля, че беше, ще има и черен петък в About You, така че хора, подгответе се, не скърчете парите, изчакайте, подгответе си кошниците и тогава пазарувайте. Аз ще ви покажа какво съм си избрала аз, разбира се, в сторитата ми в Instagram. И така, сега клиентката ми се обади, че ще закъсне малко, така че аз ще седна да изчакам. Включих всичко, подредих си нещата от чантата и така нататък, масата. Само ви покажа колко е препълнена с всякакви неща за ядене. И аз днеска трябва да издържа да не си взимам нито едно от тези неща, защото вече хапнах сутринта и като искам да отслабна, това е начина да ям по-малко, иначе няма да сваля. Ако искам се като за цел до рождения ми ден поне не стигна 52 кг отново или 51, сега съм 55, така че не е толкова много, но искам да си ги стигна. Първата клиентка не я снимах, като цяло правихме по едноцветен модел. Започвам втората си клиентка, ногтите са правени от Анито и сега ще направим поддръжката. Като цяло, вие виждате формата и всичко. Единствената ми най-главна забележка е отпред за формата, защото това трябва да е трапец, предполагам. Но е нещо между трапец и бадем. Готова съм с моята втора клиентка за днес и направихме един мечопух, понеже тя си пожила мечопух. И тук един пуловър. Понеже тя искаше есени листа, но те няма да се чуват толкова с мечопуха. Като цяло използвах един лак на Яна Нелс, който наскоро пристигна при мен, но в момента Симонка работи с него, така че после ще ви кажа номера на това много хубаво кафяво. А това е номер 12 тук. Започвам третата си клиентка за днес. Ногтите са правени от Анито. Така ще ви обърна отстрани да видите колко добре е поставен гел лак. Гел лак трябва да е това, нали? Yeah. О, палеца, това е забележителен. Но сега ще ги изгладим. Иначе мрамора, между другото, е добре направен. Само това искам да отбележа и камъчетата си стоят, само едно паднало виждам тук. И тук виждам едно паднало. Както казах, ще казвам и лошите и хубавите неща,
Мраморът е добре направен, за него нямам забележки и са почти еднаква форма всичките. Готова съм вече с ногтите на моя за трета клиентка за днес и направихме една, по една змия. Този път е още по-различна. Тук сложих оцетните камъчета, които може да намерите в джамбоето, тези кръгличките и хамелеончетата. А това е от акрилната пудра, която не знам къде ще намеря. Ето тази изглежда пудрата. За съжаление имам още една кутийка и не знам откъде ще купя, а тези камъчета ги лепя с гел за изграждане. Започваме моята предпоследна клиентка за днес. Тя е с гел-лак, правен от Виктория. Виждате ногтите как са, сега ще ги изкъсим най-вероятно, защото тези двата са счупени доста и палците също, така че ще видим какво ще правим сега. Готова съм и с моята предпоследна клиентка. Направихме тук есенни листа и сега моята последна клиентка обича декорации. Съм и долипсвала, така че предполагам ще правим рисунки. Та очаквайте да видите дизайни. Готова съм и с ногтите на моята последна клиентка и направихме един по-различен модел. Знаете, че аз ги харесвам тези с тези мотиви като цяло. И приключваме за днес. Ето вижте колко. Няма да показвам колко е часа, защото ми се виждат съобщенията. Ето сега ще ви покажа. 7:15. Почнахме в 5:40 някъде. Вече съм си вкъщи, минахме и през Лекси и искам да ви покажа нещо, което е изключително вкусно, поне за мен. Не знам дали съм го показвала тук. Георги ги купи един ден и на него не му харесаха. Ето тези месца от чисто телешко месо. Това случай е с оригиналното, има и с барбекю и Леди много ги обича. Тя в момента е на почистване на лапичките. Но са изключително вкусни. Да, малко са по-скъпи. Реално това е 5 лева, а е 40 грама. Но са и много нискокалорични и са много вкусни. Аз не обичам телешко месо, но това наистина ми е изключително вкусно. А Георги, понеже забеляза, че Симонка си хапва сладко и всеки ден купува още и още сладки неща за салона. Просто погледнете, това е за салона. И това е за салона. Аз нямам думи. Иначе за утре си е купил за себе си ето тези кифлички, които са между другото много хубави също. И мекички. Да, искахме да сготвя тази вечер. Ето взела и за мен. Не знам кой ще се взема аз. Но аз мислях да хапам основно месцата. И да, много са вкусни кифличките и тези месца. Искахме да сготвя аз тази вечер. Като цяло идеята беше да сготвя пилешко с зеленчуци. Така ще си поставя телефона, за да мога да се наговоря. Но утре ще сготвя. Утре ми е малко по-натоварен графика на работа. Днеска бях само с 5 клиентки, утре съм с повечко. Защото трябваше да поема някои клиенти по-така набързо, защото ногтите са в много лошо състояние. В случая майката на Никол утре ще й правя поддръжка. Тя е била миналата седмица, което е просто изумително как за няколко дена ногтите биват разрушени и то не е по нейна вина. Днес, както казах, научавам още и още неща за салона, които са изумителни за мен. Но това е общо взето. Аз съм доволна днеска от моделите, които направих. Имаше по-различни и по-разчупени моделчета. Много се радвам, че успях да избързам с времето и да нарисувам меч-пух на първата си клиентка. Втората, моя грешка. И Симона направи днеска много хубава декорация. Скоро ще видите. То вие вече предполагам ще сте видяли в страницата, когато бъде качен влога, но за сега съм изключително доволна. Момичето се старае супер много и нейната работа, която виждам, много ме радва за начинаещ маникюрист. Така се прави. Във всяка свободна минута тя рисува или се упражнява за нещо. Сама си гледа постоянно за грешките. Напомня ми на Данито и на мен в началото, което просто само може да ме радва. Вие ще видите в страницата, в Facebook и в Instagram нейната работа и сами ще забележите разликата. Надявам се да има много-много доволни клиенти. Пожелавам и го, дори да не е при нас, където и да е, заслужава го за това цялото старание, което полага. Какво друго да ви кажа?
Нещо щях да казвам, обаче ми изскочи от главата. Да, утре чакам пуловерът да дойде, а относно пратката от днес, може би по-нататък ще ви я покажа, защото малко искам да ви изненадам с нея и да я видите първо в TikTok и в Instagram и тогава тук, защото сега ако ви покажа тук, малко ще се изгуби момента на изненадата. И така, сега ще се разтребим, ще вляза в банята и така нататък. И между другото, това щях да ви казвам, другата седмица на Вих Георги и другата седмица в понеделник няма Лейди тук за храна. И Лейди много ги обича тези места. В понеделник ще ходя в клиника Армада и ще си сложа малко филър в устните. Съвсем малко, като контуриране мисля, че се води, както Никол сложи. Много ми хареса тя как си направила и не е нещо грозно. И аз искам от доста време, вече от 2 години искам да се сложа малко филър и най-сетне постигнахме такова семейно съгласие, така че и вие ще дойдете с мен и ще видите процеса и резултата и нямам търпение вече да идва другия понеделник. Реших съвсем спонтанно тази вечер да си направя маска на лицето и като цяло тази маска, сега да ви я завъртя, ето тази ще си направя, тя ми е от клиника Армада, си я взех. Името на доктора ми е малко сложно да го произнасям, но до понеделник ще съм го запомнила, обещавам. Утре още ще се постарая във влога да ви го кажа. Ето това е маската. Правила съм си един път за сега. Усетих леко щипане. Отвътре е розова, между другото. И сега ще пръкна, за да видите ви текстурата. Вижте как изглежда. По-като дъвка е сякаш. Като си я нанесох първия път, усетих като леко щипане. Естествено, преди да си я нанеса, съм се измила лицето. Сега ще ви покажа само да я нанеса и с кой гел си мия лицето в момента. По принцип, редовом или с гел, или с сапун. Знам, че е вредно с сапун, но аз обичам от време на време да си се мия с сапун. Някак си чувствам си го чисто, приятно ми е, поисушавам и кожата, то е нормално за сапун да го изсушавам. Не знам дали сте гледали в сторицата ми в Instagram, но вчера направих анбоксинг на кутията на Bellbox и в нея за месец ноември имаше доста интересни неща. Едно от любимите ми е точно един сапун с алоэ вера, сапун гъба се води, който нямам търпение да изпробвам. Мирише уникално, аз съм фен на сапуните като цяло. Още от дете предпочитам, тук сложих малко повече, предпочитам да се миям с сапуни, отколкото да се къпаде, да се къпя с сапуни, отколкото с душгелове. Някак си сапуните по-хубаво, имам чувство, че по-хубаво ми измиват кожата и ми е по-чисто с тях. Може да споделите в коментарите дали вие сте като мен, дали има и други като мен, които предпочитат сапуните пред душгеловете. Същото е и с лицето. Затова от време на време си го мия с сапун, въпреки че с времето започнах да избягвам, понеже знам, че доста изсушават и не е полезно за кожата на лицето. Козметичка моя колежка ми го е казвала, когато работех в салон с козметик. Но това си е навик, който с времето ще се изчисти. Мисля, че я нанесох добре. Нека да смъкне малко и насам. И ето това е гела, с който той е и маска, може да се използва и като маска, и като измивен гел. 3 в 1 е. Не го използвам в момента за измиването на лицето си, когато не искам да използвам сапун. Сега ще ви покажа и нещата от Bellbox. Също така с тази маска, която сега си нанесох, се стои около 15 минути. Аз винаги стои малко повече. Имам и крем. Крема малко е по-тежък, идва за моята кожа сякаш. Малко така по-трудно попива и трябва много малко да се слага. Количеството му е много голямо и на двете кутийки. Сега ще се опитам да намеря колко милилитра е съдържанието.
това ще е трудно. 100 мл. То си го пише отпред, аз търся отзад и по малките шрифтове 100 мл и на двете като цяло крема отвътре. Ето така изглежда, той е по-така бял и доста е гъст. Ще се намацам, за да ви покажа каква му е текстурата. Не знам колко се вижда така като бъркам, но от маската аз съм по-доволна за сега. Здравейте, продължаваме от вторник, сряда. Аз вече се облякох. Облякох се ето това на такова леко пуловерче. Вижте колко финна плетка е. То ми е на 3-4 години. Доста е старо. Да, може да ме видите и в огледалото с дънки, които са по-слим модел съм. Между другото, нощите мих косата, пак съм на плана и светлих още малко, но мисля да спра с тези шампуани, защото малко така почнаха да ми изгарят доста косата. Някой ще каже, не мисля, че от пресата, ами не, защото забелязах промяна в косата си, когато започнах да използвам шампуаните, а не пресата. И така, ще намаля, ще ви покажа вечерта шампуана, който смятам, че малко така по-изгаря. Те и мои клиентки ми писаха, че е доста силен, когато го бях качила на стори. Малко е така, да се изгъна пресата, докато още имам време. И вечерта наистина ще се захвана да ви покажа някои от нещата, които са от кутията на Белбокс. Като цяло съм доволна. За сега ползвах, ето сега ще ви покажа. Вчера си напръсках косата с този балсам без отмиване. Доволна съм, но както казах, от шампуана косата ми се поизтощи. Така че не мога да кажа така по-сериозно мнение, защото и шампуана си влияе. Може би ако бях без шампуана, щеше да ми направи доста по-мекичка. Но за сега изглежда добре. Ще видим в последствие как ще се получат нещата с моята коса. Какво друго исках да ви кажа? Да, използвах и сапуна, който е с алоэ вера, сапун гъба. Доволна съм, много хубаво мирише. Наистина гъбичката е добра, ексфолира, обаче сапуна е много малък. Този сапун ще стигне буквално за седмица. Някъде, може би по-малко, което е, да, това не ми хареса, но явно така са преценили производителите. Запазила съм кутийката, за да ви я покажа, но като цяло количеството му със сигурност е малко и бързо свършва. Аз и преди съм си взимала такива сапуни гъби и винаги така по-бързо са свършвали. Не знам, може би е нещо от тях самите, може би слагат по-малко сапуни, повече гъба и свършва по-бързо. Всичко е възможно. Сега е 8.11, след малко трябва да тръгваме към салона, аз сега ще доизпия кафето, защото съм от 9 сутринта, а днес ще ми дойде и пратката от Our Collection и нямам търпение да ви я покажа пуловъра, в който аз се влюбих. Вече съм в салона и исках да ви покажа с какво реших да се облека връхно днес. Това пълтенце, между другото, ми е от Бершка от доста време и ето така ще наклоня, да мога да изчупа нещо, за да ви го покажа. То е дълго. На 2 години или 3, защото бях с него на отварянето на салона и от тогава не съм го носила даже. И днеска ми хрумна да си го сложа него. Не, малко по-различно, телефона ми се изкриви, няма нещо малко по-различно. И надолу съм с тази блуза, която ви показах, и дънките. Не знам, мисля, че си пасва, а обувките са ми ето тези. И няма как да съм без кецове. И сега ще разтреба всичко в салона и започваме да работим. Почвам втората си клиентка за днес. Първата не успях да я снимам. Гелака е правен от Викито и между другото в този случай нямам забележки. Направен е доста добре, но клиентката е дошла без старо покритие. Единствено тук има една лека бабуна, но иначе си много добре направен лака. Вече сме готови с гелака на моята клиентка, понеже има бебенце, скъсихме ногтите, затова са така по-късички и направихме един малко по-различен мрамор, малко така бежево и кафяво. Готова съм и с моята трета клиентка вече, този път не се падна по-дълга подръжка, клиентката беше за първи път при мен, между другото ногтите бяха много хубаво направени, обаче имах един час и затова не ги снимах, но ето така направихме подръжката за един час на тези дълги ногти. И направих тези шарки и ги поръсах отгоре с акрилната пудра, за да може хем да има някакъв дизайн, хем да ми стигне времето. Започвам подръжката, както ви казах на майката на Никол, тя Никол ви спомена миналата седмица, ногтите са и на няма и седмица, между другото, само да ви покажа състоянието, като не са удрени, за да се чупят
Ето тук и лака се е обелил. Изобщо сега ще имаме работа да ги поправим. Ами това е, хора. За съжаление се наложи да сваля абсолютно всичко. Само този остана. Тук лака не беше изпечен. Даже ми се дръсти и електрическата пила тук отпред върха. Това е много неприятно. Ще се постарая после да го изчистя. Имаше въздух, а тук да не говорим, че гела беше нанесен толкова тънко, че просто се едно, че нямаше гел. Кожичките не са почиствани, защото няма как да са почистени добре и след една седмица да са в това състояние кутикулите. И сега продължаваме. Вече изградихме ногтите, са готови за нанасенето на цвета. Ето, обръщам ви да видите и отстрани как трябва да изглеждат нещата. Тук там има някоя черна точица, просто от лака, който нямаше как да бъде изчистен и не искам да наранявам ногтите. Защото сега ще го покрия с цвят и няма да се личи една-две черни точки, но никой не пречат. Готови сме вече с ногтите. Тук сложихме пигмент, който е на Yana Nails и направих отново от завъртулките. И вече са готови. Като новичките са си новички, но да, трябваше да бъдат направени след месеца, не след една седмица. Започнах следващата си клиентка и правим изграждане, понеже се забавих с майката на Никол и с предишната. Вие видяхте за какво ставаше на въпрос, първо дългите ногти, после това изграждане. Въпросът защо се забавих, защото имаше и засваляне и да се изградят наново. В случая аз взех само тук случая 10 лева за материалите, понеже няма как клиентката да идва през няма и седмица и да дава пари. Абсурдно е, иначе примерно цената на процедурата ще е коренно различна. Защо го казвам? Това го казвам с цел да покажа на тези от вас, които ме критикуваха, че се ядосвам. На момичетата да им покажа реално защо се ядосвам, защото освен че, нали, отношенията и така нататък и какво се е случило, това ми дава отражение на мен и в бъдеще, както в тази ситуация, така и в други ситуации с други клиентки. И да, това е общо взето, няма значение. Сега изграждам ногтите, ще ги оформя и ще ви покажа какво сме направили на моята предпоследна клиентка. Ето го изграждането, вече готово, декорирано и от моите любими модели. А в момента даже се възползваме да си хапнем от бив джеркитата, сега ще ви покажа пак. Клиентката ми от 4 часа не дойде и ходих до магазина да купа ролки касови. Починах си и хапнах малко от сладкото и точно казвах на Георги да не купува, но няма значение. Дойде ми последната клиентка за днес, а тя идва при мен от 2016 година и днес имаме, този месец имаме годишнина. И тя ме изненада супер яко и няма как да не споделя с вас. Да, имаме сладко още. И ето това са мени от любимите бомбони, между другото. И от тях, това, което най-много мен ме изкефи, сега ще ви го покажа. Вижте колко красиво и цветето, и самата саксия. Даже тя ми каза, че ако се събере вода, мога ето така да си изливам от лейчицата. Е много яко, надявам се да оцелее растението. Ето вижте как изглежда от по-близо. Много интересно. Та надявам се да оцелее, защото много ми харесва. Но го е взела от цветарския магазин до нас, така че ако имам нужда от помощ, ще си им го нося да го гледат за малко и после да ми го връщат пак живнало. И така, понеже успях да убия кактус, но орхидеите ми оцеляват за сега. И така, сега ще я почвам и ще видим какъв модел ще правим и на нея. И тук е и ногтите на моята клиентка на един месец. На нея нарисувахме, това са ми първите сини ногти за тази година. И помислихме и в крайна сметка ще ги правим един цвят, като ще го прелея с черно. И сега ще ви покажа цвета. То е от новата колекция на Yana Nails, която забележете идва в голям лак. Голям метален лак и като отворите, ето така изглеждат лаковете. Хубавото на лаковете на Yana Nails, че вече го направиха така, че като си поръчате лаковете, се идват с стикерчета и като си ги лакирате на мостри, само си лепите стикерчето и сте готови, няма да се налага вие да си пишете. И като цяло мострите ще стават доста по-красиви. За тези, които си ги лакират, при мен лаковете не са лакирани на мостри. От доста време съм спряла, защото не ми оставаше време. Това трябва да хвана един ден всичките да ги лакирам, което ще отнеме много време. И за това не знам кога ще се случи, но ето го. Големия лак. Ето сега ще ви покажа номер 7. Как изглежда, той е уникален. И през Коледа много ще върви този
лак, защото погледнете му всичките частици. А сега ще го пререм с черно и също ще стане много добре и няма да е толкова коледно все още. Вече сме готови с ногтите на моята последна клиентка. Ето виждате как ги преляхме. И стана доста добре, хем коледно. Аз току-що я казах, че един надпис Coca-Cola би си паснал, защото този маникюр в момента ми напомня точно на Coca-Cola, така с черното и това буркатеното. Добро утро, продължаваме от четвъртък и това ще е последния ден от влога. Да, вчера ви бях обещала да снимам нещата от Bellbox, но вечерта не снимах. Ето това е кремчето, сапунчето, съжалявам рано сутринта, още е 7:30. Това е сапунчето, много е хубаво между другото, аз вчера си измих лицето с него и много добре си го чувствах. Това е балсама без отмиване за коса. Като цяло доволна съм, но аз го комбинирах с това олио на Moroccan Oil, което ми пристигна в кутия на Expert Beauty. Мирише много хубаво и това мирише много добре. Като цяло, колкото знам, продуктите може да ги намерите в сайта на Bellbox. Това е хидратиращ крем за лице, който аз все още не съм пробвала. И това е кремче против стри, което също все още не съм пробвала, така че няма как да ви кажа мнение. Също имаше и лепенки за пъпки, които аз пробвах и наистина една-две пъпчици ми успокоиха, но не всичките. Както и да е, днес реших, понеже Георги вчера забрави да ми вземе пуловера, днес ще ви го покажа. Та днес реших да си облека ето тези дънки, които ми от Just Pink. Много са ми удобни, много приятен цвят са. И ще ги комбинирам с тази тениска, която The About You вече не сте виждали няколко пъти. И с ето тази жилетка, понеже от доста време не съм си я носила, имам желание да си облека. Тя си е по-дълга, но аз я подгъвам. Тя ми е от Zara Boutique, от тези двете мои клиентки, които си направиха бутик. И така сега ще се облечам, ще се оправям за работа. Изпих си вече кафето, станали сме в 6:30. И ще сложа фондюте днеска, защото вижте как съм се зачервила. Да, нещо не ми е момента за лицето. И след малко ще тръгваме към салона. Крайна сметка реших да се преоблека. Нещо, като се обляко с дънките, не ми се искаше да се обух това долнище. И ми е много по-комфортно. Напоследък доста често носа повече долнище, такова и по-рядко дънки. И по-елегантен стил. Но всеки има такива периоди. Явно тази година съм такъв период. Тази зима, защото вече сме ноември месец, но в Пловдив изобщо не се чувства като зима-зима. Даже миналата година по това време гледах снимки и историята, че съм била украсила и в салона, а сега изобщо имам настроение да украсявам, може би по-нататък през декември ще украса. Но тъй като клиентките започнат да искат коленни маникюри, ще ми вкарат така коленото настроение рязко в мене. И така сега ще разходим лейди, понеже има време, понеже се оправихме по-бързо тази сутрин. И след това отиваме към салона. Приключихме с разходката на Лейди и по средата някъде, малко след като започнахме, ни стана доста студено и между другото сега си погледнах часовника, то е било 0 градуса навънка. А за тези от вас, които са гледали в TikTok и така нататък и се чудят защо Георги е с къси гащи. И аз не знам още от както го познавам общо взето. Зимата много рядко носи дълги гащи, не му е удобно и не му било студено на краката, така че не се преценявайте за него. Има, но просто в много крайни ситуации ги обува. Колкото и да го карам, не става и не става. Единствено, като живеехме в Плевен, там носеше дълги гащи, защото там си е доста по-студено от тук и нямаше голям избор. Така че явно трябва да стане много студено, за да го накара времето да обуе дълги панталони. И така вече тръгваме към салона. Леди си се настани, както виждате, удобно. Тя няма проблеми нито с времето. Търси в момента по кой да лае, но не вижда за сега и затова е така спокойна и тиха. Започвам първата си клиентка. Подръжката не е правена тук, защото е била при Вики. На първата седмица са отворили ногтите. И сега ще направим подръжката, иначе бордолу добре са направени. Мрамора е много хубав. Готова съм вече с ногтите на моята първа клиентка. Да, малко се забавих, около 15 минути, защото имахме 1:30 само, но пък направихме малко по-декориран модел, който си отнема време. Тук направих и пуловерче. Аз го правя с гел-лак и акрилната пудра на Star Nails, която е чистата. И повечето пъти издържат, но най-вече пуловера ще ви издържа, когато е създаден с гелова боя. Без лепкав слой. Гелова боя, която е създадена да остава незапечатана. Когато е гел лак,
Гелака не е създаден да остава незапечатан и дори поръсен с акрилна пудра по някой път може да се обели лекичко, така че предупреждавайте си клиентите да знаят риска, нали, на декорацията общо взето. Но ето, направихме един различен есенен модел. Повечето от вас може да са го видяли в TikTok. Малко си добавя графика, но си заслужаваше. Клиентката ми отиде до магазина следващата. Аз през това време ще ви покажа какво пристигна от Aura Collection. Аз го споменавам вече няколко дни за тази пратка, че я чакам с нетърпение, защото пуловера е уникален и нямам чакане на подпора. Обръщаме внимание на кутията, винаги е уникална сама по себе си. Аз смятам, че тя сама си ги украсихава, даже съм виждала черепиките. Отваряме и погледнете как е поднесено отвътре. Просто съм без думи. Трябва за да снимам и на стори, падна ми картичката, сега ще ви покажа. Нали, показах ви отвътре, като отворите как изглежда. Имам си и картичка. Много е яко. Вижте, винете, мъсърчице. Много благодаря. И да пристъпим към важната част, пуловера, който е изключително мек. Между това беше първото впечатление, като го пипнах. Ето вижте, надявам се да се вижда как е скъсано долу. Аз обичам различните дрехи. Скъсани дрехи. Няма значение. Ето ги ръкавите. Просто тези дупки. Тук имаме също бримка и на този ръкав. Мисля, че преди време тук имаме отпред. Или отзад се води. Отзад е тази бримчица. Ето отзад. Преди време мисля, че имах такъв пуловер скъсан, но не знам къде и не си спомням вече. Вече имам нов скъсан. Благодаря ти. Благодаря на Aura Collection. Уникален е. Благодаря ти, Никол. Готова съм и с моята трета клиентка за днес. Направихме гел лак и отпечатахме тук фолио, също стреч гел. Като цяло тези цветове са много хубави и есенни. Сега ще ви покажа. Винаги ги прибирам и се сещам да ви ги покажа след това номерата на цветовете. Но все пак се сещам. Извинявам се, че шетата така са намацани с лак. Просто като се работи често с тях, така се разливат винаги. И ето това са двата номера на лаковете. Естествено са на Яна Нелс. Ето ги, готови са ногтите на моята предпоследна клиентка. Някои от вас ще са гледали в лайфа в TikTok. Благодаря на всички за присъствието и за положителните коментари за тези от вас, които ще го гледат това и тук. И ето го и жилътчето. Тук може би ще се види с по-добро качество, надявам се. Ето ги и листенцата отблизо. Като цяло тук е поръсено с акрилната пудра и направих точките с точкатора. Малко по-различни са, няма стреч гел златен. И са матови всичките. Готова съм и с последната клиентка за днес. И с тази клиентка ще приключа показването на маникюри във влога. След малко се прибирам и тази вечер ще готвя на Георги Орис с пелешки бучета. Това си е поръчала. Вече съм си вкъщи и сега ще готвя Орис, понеже Георги това каза, че му се яде. Аз ще го карам малко на ябълки тези дни, така че ориза ще е за него. Като цяло аз много обичам ориз, обаче не мога да ям, понеже имам проблеми с корема и ориза изобщо не ми действа добре. Иначе преди ядях много ориз и то там тръгнаха нещата с моите проблеми с стомаха, но както и да е, колкото и да го обичам, вече не мога да го ям. Ям много рядко, само когато ядем суши. И това е. Ето този ориз, аз лично много харесвам на тази марка Крина. И две пилишки бучета. Бучетата са на градус. Разбира се, бульон и олио. Това е общо взето. Сега ще почистя ориза. Първо го изплаквам в една чашка с вода и после го сипвам. Ще намажа тавичката с олио. И след това ще изсипем всичко вътре. Аз слагам наистина малко олио. Не знам даже дали ще се види. Сега ще го разнеса навсякъде, за да е възможно по така здравословно, не толкова калорично и така нататък. Така, след като съм си намазала тавичката, подготвила съм ориза, аз винаги слагам и всъщност начупвам един бульон винаги отдолу. Някак се да има и отгоре и отдолу, за да се вкуси добре. По принцип аз бих сложила и повече подправки, но Георги обича по-семплите храни, така да го кажа. Не обича много подправки, така че ще се задоволим само с едно-две бульончета и това ще е. И ето по този начин ориза отива във фурната на горно-долно загряване на около 200 градуса ще го пусна. Това не е нищо специално като готвене, съвсем елементарно е, даже по-елементарно. Просто си слагате ориз, вода, олио,
бульончета или подправки, каквито вие решите, и месото и във фурната и чакате. Това е нищо толкова по-елементарно. Това просто няма на къде. И сега, понеже аз успях днес, понеже бях наложила днес да нямам нищо, понеже последните дни се прекалявам с всякакви неща и да, днес реших да си направя нулев ден. Не съм яла абсолютно нищо днес, дори една трошичка. И съм пила само едно кафе и около 2 литра вода и повече. Утре ще имам ябълки, няколко дни ще имам ябълки основно. Просто аз съм такава, че като се отпусна, както с една клиентка си коментирахме днес, че козирозите като излязат от релси трудно влизат. Наистина е така, има нещо вярно. Отпуснах се малко прекалено много и много ми е трудно да се възвърна към правилния начин за моето тяло. И трябва или да се върна рязко, с сериозни мерки, малко така мъчение, така да го кажа. Или просто няма да успея. Да, понеже успях днес, не съм го правила от доста време и ще се възнагразя с Nesquik. Не съм си правила и Nesquik от една-две седмици, а вие знаете аз колко обичам Nesquik. И как си го правих всеки ден. И сега, докато чакам Ориза, ще си направя един Nesquik. Ето ми го и сложното ядене, което Георги си поръча. Вече е готово. И аз ще чаках да стане готово и сега се отправям към банята и след това лягам да спа, защото вече ми се спи доста. Вече е 10:16, който става в 6 часа сутринта, ляга рано. Така че, да, така ще приключа тази седмица влога. Надявам се да ви е бил интересен, да съм ви била полезна с каквото мога. Ако имате мнение за някои от нещата, които показвам или за каквото и да е, не забравяйте да пишете в коментарите, ще ми е интересно да ги прочета. Също така ще съм и много благодарна за тези от вас, които се абонират за мой YouTube канал или ме последват в моя Instagram профил, който ще го има в описанието на клипа. И да, ако ви е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк. Благодаря ви, че бяхте с мен и това видео. До скоро, лека вечер или прекрасен ден!